Внимание! Заемете местата си и са за танцорите от 12 клас. Родители, госпожо директор, днес за последен път прекрачваме прага на нашето училище. За последен път стоим пред вас с сълзи и вълнение за това, че слагаме край на това дълго и незабравимо приключение. Всички чакахме този момент с нетърпение, а сега спомените ни дърпат навътре, за да прекараме още малко време, без да молим за избавление. Спомняме си първия път, в който прекрачихме вратата на нашето училище, заедно като 8 клас. Тогава не си давахме сметка как от непознати ще се превърнем в едно голямо семейство. Макар и да сме много емоционални и индивидуални, ние намерихме път един към друг и успяхме да станем едно цяло. Но ето, дойде денят, в който всеки от нас продължава по своя път, където може би няма да срещнем синус и косинус, но както казва господин Нейков, някой ден може да ви се наложи да си строите покрива сами. Господин Вълчев, факт е, не разбирахме голяма част от материала, но знаехме едно. Никой досега не е успял да избяга от сферата! Господин Сурков, благодарим ви, че направихте от нас златни медалисти по тенисна маса, волейбол и бягане от час. Госпожо Косева, възхитени сме от факта, че помните любовта и страстите на всеки автор, но най-възхитени бяхме, когато в края на 12 клас разбрахте, че всъщност Николай се казва Никола. Господин Шуменски, винаги ще ви помним като един от най-колоритните учители, което е раждало това училище. Всеки час с вас протичаше различно, но едно нещо никога не се променяше, а именно 1, 2, 3, Янко, напусни! Госпожо Димова, признаваме си, че всички ни беше страх от вас, но с времето разбрахме колко усмихната и добра жена сте всъщност. И може би няма да запомним всички истории, които сте ни разказвали, но ще запомним най-важното. Хашбело е двойка в школа. Госпожо Арабаджиева, в 8 клас вие бяхте човекът, който имаше тежката задача да прекарва по 18 часа на седмица с нас. Спокойно можем да ви наречем жената чудо. Щом се справихте с това, няма какво да ви оплаши за напред. Господин Жечев, макар да не помним всички видове почви, ще запомним хилядите шеги, които вадехте от ръкава си. Мислим, че госпожа Паршанова се гордее с нас, че успяхме да научим падежите. Ами, ую. Макар и да не разбрахме кой за какво се използва. Госпожа Колева пък успя да ни научи не само да казваме золен вместо солен, но и че часовете по немски могат да бъдат забавни и интересни. Искаме да изкажем огромна благодарност на госпожа Караджова, която имаше трудната задача да бъде наша класна по заместване. Тя даваше всичко от себе си, ние да сме добре и ни научим на много важни неща. Но най-много научихме за Сократ и нещата, които е казал. Няма как да не споменем един много важен човек, от когото на моменти ни побиваха тръпки, но смеем да кажем, че той даде много за нашето израстване. Става дума за господин Борис Иванов. Той успя да ни накара да повярваме в магията на танца и да изпитваме удоволствието от него. Ето го и най-големия, както всички го наричахме, господин Георгиев. Във ваше лице ние видяхме не просто един учител, видяхме приятелство и подкрепа в много моменти. С вас се смеехме със сълзи и създадохме много незабравими спомени. И знайте едно, със сигурност ще разказваме на децата си за вас. Сега искаме да изкажем признателност към хората, които държат цялото училище на своите рамене. Това са госпожа Обена Иванова Неделчева и всички заместни директори.
Доказахте на нас и на родителите ни, че сме избрали правилното място. Най-доброто училище Сава Доброплодни. Дойде ред и на най-важният човек в цялата наша приказка. Това е нашата класна, Виктория Русева. Макар и често да я бъркат за наша съученичка, тя винаги е била наша много голяма опора в изминалите 5 години. Не можем да опишем с думи благодарността си към тази жена. Госпожо Русева, не знам дали сте го чували преди, но сега сме тук, за да ви го кажем. Оценяваме всичко, което сте правили за нас, всички пъти, в които сте ни изкарвали от кълта и всички моменти, които сме прекарали заедно. Сега ще си кажем чао, а не с Богом, и ще започнем да танцуваме на най-голямата сцена, наречена живот.